Добър ден, приятели на Грапинга. Ние сме Martial Animals. Аз се казвам Ангел Караиванов, до мен се намира Виктор Павлов и сега ще ви покажа един свип, който се извършва от долна позиция Butterfly. Заставаме, краката трябва да се върши в гърдика, изпълняваме техниката, десния крак трябва да ритне неговия ляв, така че това няма много ловите, трябва да го знаете предварително. Хващаме неговата ръка, предърпваме ръката, след което хващаме гърба и лягаме настрани, в случая наляво. Целта е, лягайки да ритна с десния крак неговия и да го пренеса под мен. Лягам и ритам. Сега ще дойдете в горна позиция. Покажа още една позиция. Ставате, краката са между неговите, предърпваме ръката, хващаме гърба, лягаме назад, като дърпаме силно, трябва да добър захват на гърба и ритаме с десния крак. Това е техниката, трябва след като изпълните да се озовете върху техника, което е топ позиция и носи както точки, така и много възможности за завършване на опонента. Благодаря, че бяхте с нас, упражнявайте техниката и ще научите нови неща. Чао!